Чудите ли се кои умни домашни устройства са подходящи за вас? Ето как да идентифицирате нуждите си. Първо, анализирайте начина си на живот. Често ли отсъствате от дома? Ако пътувате често или работите дълги часове, ще имате полза от умни системи за сигурност, автоматизирано осветление и ключалки, както и сензори за течове и проблеми с климатика. Родител сте, който не стои у дома. Видеозвънец, който ви позволява да отговаряте дистанционно, или вътрешни камери за наблюдение на децата, които могат да ви бъдат полезни. Често ли приемате гости? Умните ключалки, които премахват нуждата от резервни ключове, са идеални за вас. Поръчвате ли често онлайн? Видеозвънец, който ви уведомява за доставени пратки и защитава от кражби, ще ви осигури спокойствие. Имате ли домашни помощници? Домакините или гледачите на домашни любимци могат да имат достъп до дома ви без ключове, благодарение на умните ключалки. Така че трябва да определите какво е важно за вас. Ако това е сигурност, инвестицията в умни камери и алармени системи ще ви осигури спокойствие. Ако това е удобство, автоматизираното осветление и термостатите ще улеснят живота ви. Ако това е енергийна ефективност, умните термостати и сензори за вода могат да ви помогнат да спестите енергия и пари. Най-добрите умни устройства за вашия дом зависят от вашия начин на живот и лични предпочитания. Идентифицирането на вашите нужди ще ви помогне да вземете информирано решение. Ако сте готови, свържете се с нашия екип от експерти. Следите за още.